ще амбаксаме. Ето това пъкчо. Колко е голяма тази кутия. Това са 12 шоколадови яйца на Kinder с миньоните. Като всяко яйце има вероятност да спада някой от тези миньони. Ако се чуете това откъде е, това е от Франция. Не от България, от Франция. Ето както виждате, тук може да пише на френски. Сега ще започнем. То даже си има тук и тиксове. Извинете, че съм малко тиха, ама съм преграхнал. Не, окей. Чакайте да пълвам с това. Добре. Отворихме го. Браво, успях да скъсам кутията. Още в началото изкъсах. О, шит. О! Те са в капсули, бе. Те са в капсулки. Всяко яйце е в капсула. Добре. Що не е в капсула? О, не, извинявайте. Те са по 3. Добре, сега ще започнем с първото. Да видим първото яйце. Ето го първото. То се падна. О, това е хубаво. Лъвчета. Падна се лъвчета. Ето го. Ето такова. С такова. С дерева. Така да го кажа. Ето го. И ето го. Колекцията. И тук има още сигурно 3 такива яйца. Да знаете. Сериозен съм. И както и да е, минаваме с второто яйце. Първото не е миньон, но има още доста, така че не се тревожа. Добре, ето го и второто. То се вказа, че и второто няма да е такова. Вау! Шит! Това е такова за рисуване. Човече за рисуване. Ето го. Погледнете, ето го тук. Ето го. Ето го, зайчето. Мали! О, не се бойте, има още доста. Добре, и това не е миньонче. И за това минаваме към това, следващото. Какво ли ще е то? Не се знае. Добре, ето това ще е миньон. Сигурен съм. И ето, дами и господа, падна се един от миньоните, който аз исках най-много. Даже този, който исках най-много. Това е Кевин.
Ето, то даже тук си го пише. Ето, едно в тъй, в една такава кутийка. Но е хубавото, че има и други такива фигурки. Но ето, че се падна на Кевин. Любимия ми миньон. Я да видим сега това. На Кевин. Чакайте, вие да го оставихме. Добре се тая, еде, няма значение. Къде е? Само вижте колко шоколад. Колко много шоколад. Добре, следващото. Следващия пакет. Ето това колко тъпо е направено. И започваме с следващото лице. Следващото яйце. Ето го. Ще имам доста шоколад за ядене. Да знаете, че бързам, защото... Добре, това е птеродактил. Бързам, защото знаете, че не мога да качвам повече от 15 минути. Затова, ако може да се наложи да го изрежа, да знаете, ето това тук. Аз имам ето това. Ето това, извинявайте. Добре, както и да е, продължаваме след това. Имам още 6 яйца. 7. Добре, ето че и това ще е миньон. Добре, този миньон вече го имам. Ето тази го имам. Ето го. Следващото. Добре, явно това ще е хубаво. Това се окаже, че е количка. С нещо такова. Ето го това на... Сега го намерих. Ето го това с стикерите. Но както знаете, не мога да го покажа. Сигурно в другия клип най-вероятно ще ги покажа на всичките сглобени. Добре, нямаме и тук вече яйца. На това минаваме към следващото. Следващото яйце. И тук ще е. Няма да е миньон, но се тая. И ми се падна лупа. Очудващо, защото... не чак толкова чудващо, не. Но аз вече имам една от тези лупи. Ето. И сега ще ви покажа. Имам ето тази. Синята. Добре, към следващото яйце.
Мали този шоколад, ако знаете колко е твърд. Добре, ето че и това ще е миньон. То пише в всяка кутия по един миньон. Добре, вече ми се падало такова. Това е ключодържател на миньон. Като ето го това. Ето го ключодържателя. Това тук е отзад за телефон, къща и име. И това е. Трябва да махна този шоколад тук. Добре, следващото. Не остана много, още една кутия. И ето го и това. Само да изям този шоколад тук. Ми се падна. Тия отпускачите, те са много яки. Чакайте само да видя как се слага. Ето го. То го има ето тук на кутията, ако не се лъжа. Не, е дълго, ето го това. Това е дълго, а моето е синьо. Добре, това е. Пак нещо. И The Final Box. Финалната кутия. Ай, мали, пак как се чу. Още е по-добре да не гледате какво е тук при мен в момента. По-добре да не гледате. Ето го другото. Сега гледам шоколада там да не падне. То се падна. Това е много яко вече, признам си. Уникални яки неща, брат. Много яки неща ми се паднаха този път. Това, ако се чудите какво е, това е за вода. Ето, фаща се, ето. Ето така и това пъска вода. После ще ви покажа в другия клип най-вероятно всичките такива неща, който може да е после, не се знае. Може и част от този клип да го изрежа, защото може да не ми дава да го кача. Зависи колко е снимано. Това не ми показва таблета в момента. Добре, ето, че ви се паднаха маймуни. Вече ги имам тези маймуни. И ето тук къде отидаха лъвовете. Ето вижте в момента какво е при мен. Ето тук част от лъва. И така. Добре. Финалното яйце. Дано да нещо, което нямам. Дано. И той е миньон. Сега затварям си очите. Вие ще видите после. Добре, и този миньон го имам. Добре, само един от тия миньон нямам. Но той поне ми е любимия. Добре, вече пак имам този миньон. Ето го. Ето го и този. И ето ги тези неща. И това ще е. И това, приятели, ще е всичко за този клип. Ако ви харесва това, което правим, може да натиснете subscribe бутона. Благодаря, че бяхте с мен. Ще си следващия клип. Чао!